бъда във вашата църква и да бъда тук с моите приятели, нашите приятели, Галито и Гошо. И сте голям пример и насърчение за нашето семейство, за църквата ни, за въобще за България. И така че осъзнавам отговорността, с която идвам да служа на това място и го правя с ясно съзнание и готовност действително да послужа и да отдам слава на Бога, защото Той заслужава това. И в тази връзка искам да ви кажа, нали, че това, което Вали сподели, е насърчение и за мен. Нали? Аз не знаех, не съм чул тази новина, предполагам и вие не сте я чули, но трудът ви за Господа не е напразен. Аз спомням, когато бяхме в Мездра, Бог ми даде специално слово, нали, за това, че трудът ви в Господа не е напразен, че Господ вижда това, което вършите и Той ви благославя. Разбира се, ние да се съдирем от молитви и да правим акробатики, какви ли не неща да служим на Бога, ако не е Неговата милост, нищо не можем да постигнем с заслуги, но Той е просто, Той ви целува от небето. За това, че толкова ви обича и за това, че иска действително да ви зарадва. И преди известно време, Господ ме събуди в сън и ми даде тази проповед, която тази сутрин искам да проповядвам в тази църква. Аз се моля и Господ да ми води какво точно и Бог насочи вниманието ми към тази проповед. И тя е какво получаваме, нещата, които получаваме, когато сме в присъствието на Бога. Аз не знам дали работи PowerPoint-а, къде трябва да насочвам. Излезе ли? Да. Добре. Нещата, които получаваме, когато сме в присъствието на Бога. Далеч съм от мисълта, че мога да изброя всички неща, които получаваме, когато сме в присъствието на Бога. И вярвам, че тези, които ще споделя, вие може би и да сте преживявали и да ги знаете. Но вярвам, че Бог иска просто да ни насочи вниманието за това, че Той има добри неща за нас. И че когато пропущаме това благословение да дойдем в Неговото присъствие, ние пропущаме големи благословения, които Той е подготвил за нас. И затова вярвам, Господ ме събуди посред нощ, за да може да напомни на мен и на църквата, там където отида, за това, че Господ желае да има общение с нас. Господ желае, вижте, Той до смърт желае ние да бъдем в близост с Него. И като казвам до смърт, имам го в предвид буквално, защото Той даде Своя единороден Син, Исус, да умре. Защо? За да можем ние да имаме общение с Него. В Откровение се казва, стоя на вратата и хлопам. Ако някой отвори, ще вляза и ще вечерям с Него и Той с мене. С други думи, цялата мисия на Исус, всичко, което Той върши, е за да може да има близост Бог с тебе. За да може Господ да бъде в общение с тебе. Тази седмица, която мина, мисля, че сега беше, гледах едно видео, което силно ме впечатли, на интервю с един мъж, който е прекарал 5 часа в небето с Исус. И той разказва интересни неща, които Бог му е говорил. И казва за интервюиращия, казва, за да даде Бог уверение за това, че той действително е бил в небесни места, когато той идва отново излиза от изстъпление, идва отново, нали, на земята,
Бог му дава 14 инструмента, на които да може да свири. А той въобще не е свирил на нито един преди това. И той свирише там на нещо, да демонстрира 14 инструмента. Представете си какво ще стане тук в хвалението, ако всички прекараме по 5 часа с Исус, нали? Цялата църква ще бъде един голям оркестър. И когато сме в присъствието на Бог, нещо се случва. Когато сме в Неговото присъствие, ние сме благословени. Когато сме в Неговото присъствие, нещо се променя в нас, нещо се променя около нас. Господ извършва чудеса и знамения в живота ни. Накъде трябва да насочи, за да се смени? Нищо не се сменя. Покажи ми. Смени се. Добре. Ето някои от нещата, за които ще споделя. Аз ви казах, че претендирам за това, че ще успея всичко да представя, но Господ ни дава видение, откровение, съкрушен дух, мисия, отговор на просби, Святия Дух и сила, радост, веселие и любов. Той ни дава видение и откровение. Всички знаем случая с Авраам. Господ го изведе и му показа звездите и му каза, приброй сега звездите. Авраам имаше обещанието на Бога, че ще има потомство. Но беше на пределна възраст, в която не можеше да има никакви шансове, нали, да има потомство. И тогава Бог го изведе и му каза, сега проброй звездите. И Авраам, предполагам се, почеса по главата. Аз имах един преподавател по математика. Той вика, така се чешат те, които са от трудово-възпитателното, така се чешат от редовното училище. Както и да е. И Авраам сигурно се почеса по главата и каза, Господи, аз не съм учил висша математика, нито съм астронавт, астроном. Не знам колко звезди има на небето, как мога да ги преброя? 1, 2, 3. Бог каза, добре, ела сега тук, дай да преборим пясъка. Отново, задачата не е невъзможна, нали? Но се казва нещо много важно. Авраам повярва в това, което Бог му обеща. И това му се вмени за правда. Това му се вмени за правда. Когато сме в Божието присъствие, Бог ни дава откровение, дава ни видение за неща, които по-човешки не могат да се случат. Аз вярвам, че когато Бог е говорил за тази църква, Бог е дал откровение и видение, което по-човешки не може да се случи. Аз няма да забравя в Мездра, когато бяха под наем, когато беше църквата там под наем и се говорихме с Гошо, и аз му казах, Гошо, защо не вземеш да се построиш? Нали? Те вече им даваха зор да излизат. Що не вземеш да се... Той каза, как ще построя, бе? Това е невъзможно. Това просто няма как да се случи. И аз зададох въпроса, ама какво го насилвам този човек? Той, ако няма видение, ако няма откровение от Бога, ако Бог не му е говорил, това е наистина невъзможно. Невъзможно. Една църква малка с шепа хора. Нали? Обаче, когато Бог даде видение, нещата се случват. Когато Той дава видение? Когато сме в Неговото присъствие. Кога Бог даде видение на Авраам? Когато той беше в присъствието на Бога. Тогава, като го изведе вън, каза му, погледни сега на небето, и изброй звездите, ако можеш, и ги изброй и рече му, толкова ще бъде твоето потомство. Не знам къде да натискам сега. Другият случай е за Давид. Давид имаше сърце по Бога. И
И той обичаше да бъде в присъствието на Бога. И беше интересно, че нали, когато четем за неговият син Соломон, имаше среща с Бога и Бог го попита, какво искаш да ти дам? Той каза, мъдрост, нали, да имам чуващо сърце. Давид обаче имаше друго желание. Едно нещо съм поискал от Господа и това ще търся през всичките дни на живота си. Да пребъдвам в дома Господен и да съзерцавам славата на Бога. Перефразирам. Давид имаше изгарящо желание да бъде в присъствието на Бога. И Бог го благославяше, Бог му даваше откровение, Бог му даваше видение, защото той обичаше да бъде при Бога. И Давид всеки път се допитваше до Бога. В Първо царе се казва за това, Давид се допита до Господа, като каза, да иде ли да поразя тия филистимци? И Господ каза на Давида, иди да порази филистимците и избави Кеила. И на друго място, във Второ царе, отново той се допитва до Господа и казва, след това Давид се допита до Господа, като каза да възляза ли в някой от Юдовите градове и Господ му каза, възлез. Но той не беше доволен с този отговор. Той продължи да пита. Пак рече Давид, къде да възляза? И той му казва в Хеврон. Виждате ли, Давид се позиционира в място на пълна зависимост от Бога. И той няма една загубена победа. Всяка една битка на Давид беше победа, защото беше много, много добър воин, защото беше много добър пълководец, защото имаше голяма мъдрост. Мъдростта отиде при сина му, нали? Какво имаше Давид, което го правеше толкова успешен? Какво имаше Давид, което го направи мъж по сърцето на Бога? Какво беше онова отличително нещо за този човек, което го правеше да бъде мъж по сърцето на Бога? Това, че той винаги търсеше присъствието на Бога. Беше чувствителен за присъствието на Бога. И аз искам да ви кажа, че ние като вярващи, като църква, се нуждаеме постоянно да сме чувствителни към Святия Дух. Да търсим Неговото присъствие. Хубаво е, когато имаме победи, било то за нашата работа, било то за здраве, било то за освобождение, било то победи в града. Всичко е страхотно. Обаче Господ се радва, когато повече хора търсят Неговото присъствие. Когато повече хора, които са били далече от Него или които даже и да са по-близко, търсят възможност да се приближават повече и повече до Бога. И това е мотото на нашата църква в Ловеч. Да познаем по-добре Христос и да го направим по-добре познат на другите. Нали, ние колкото и да се приближаваме до Бога, имаме още път да извървим. И колкото и да много хора да сме привлекли до Христос, има още много, които не са привлечени. И колкото сме по-близо до Христос, толкова повече сме влюбени в Него. И колкото сме по-влюбени в Него и осъзнаваме Неговата доброта и любов и величие, толкова повече не се иска и други да я познаят. Защото ние придобиваме Божия дух, а Неговия дух е купнеш хората да бъдат в близост с Небесният си Баща. И тогава купнежа на Исус, Неговото сърце, Неговия пулс започва да топти заедно с нашият пулс, с нашето сърце. Нашата страст е Христовата страст. Нашето желание е Христовото желание. Ние придобиваме Неговото видение. Ние придобиваме Неговите купнежи. Ние придобиваме Неговото желание,
повече хора да намерят Христос, повече хора да се приближат до Него и тези, които са близо, още повече да разпалват страстта си към Него. Спомням си, явно отгоре ми помага, защото това не работи, така ли? Благодаря, страхотни сте. Направо да го махна, нали? По-добре, няма смисъл да не се получава двойно. Спомням се, когато църквата ни беше в читалището в Ловеч. Може и да съм ви споделял това свидетелство, но говоря за това как Господ в Неговото присъствие ни дава отговор. И дойде на власт един кмет комунист, който беше толкова противен на църквата и започна да действа, за да може църквата да бъде извадена от читалището и заповяда да ни изгонят оттам. И Господ така обърна нещата, постави желание в мене да разговарям с този кмет. Първоначално аз бях воинствено настроен, но той промени сърцето ми. Нали, когато Бог ни говори, Неговото Слово извършва нещо в нас. И всичко се обърна на 180 градуса. Този озлобен към вярата човек сега има невероятно благоволение към църквата и към Бога. Даже наскоро, понеже ние сега играем тенис с него, постоянно виждаме се по няколко пъти на седмица с него. И там в заличката той видя една книга на Дечко Свиленов, «Живот след смъртта». И вика, може ли да я взема? Викам, подарявам ти. И той след няколко дена пак се виждаме и той вика, ей, аз от толкова време не съм чел книги. Ма тая не мога да справя да я чета. За втори път я чета и си водя записки. Викам, води си и други ще дам книги. И веднага, нали, го снабдих с още няколко книги. Какво искам да кажа с всичко това? Този човек беше недостижим по-човешки. Той беше като Савел, противен на Бога по-човешки. Но когато Божият дух ти даде откровение, даде ти видение, даде ти разбиране как да достигнеш нечие сърце, тогава останалото е просто работа на Святия Дух. Той го извършва. Така че аз знам, че вие правите много и най-различни средства и неща за евангелизиране. И това е страхотно. Но мисля, че най-голям ефект върху всичко, което правите, е вашите молитви пред Бога и това как Бог ви води. Това дава най-силни плодове. Защото Бог е този, който променя сърцата. Ние сме длъжни да се покоряваме на Неговото Слово. Идете по целия свят и проповядвайте благовестието. Нали? Но Той е този, който променя сърцата. Ние може да съдим, но Той възрастява. Той е този, който извършва Словото Му да стане плод в живота на хората. И както ви казах и по-рано, нали, за строежа, колко чудеса Господ е извършил. Сега, ако беше възможно да имаме откриването на църквата, аз съм сигурен, че Гошо щеше да извади големия списък с чудесата, които Господ е направил, нали, за да може да стане това, което виждаме. Едно невероятно чудо. Аз съм изключително благословен. Даже ако няма копирайт, искам да открадна някои идеи от тук, от църквата, нали, неща, които толкова ми харесват. И съм много насърчен и благословен да видя всички тези неща. Но се спомням за нашата църква един случай, само ще ви разкажа. Те са също така един голям списък. Когато трябваше да правим покривната конструкция. И дори да съм ви го разказвал, в Враца мисля, че не съм, но тогава не трябваха
75 000 долара. Нали, малка сумичка за Бог, но за мен и за нас непосилна сума. И тогава наши приятели ни уредиха няколко събрания в Германия. И те са американци, имаха познати, ама нали, в Германия не е точно като в Америка. Нали? Отидохме там, оказа се, че някой от по-големите църкви, където трябваше да имам събрание, промениха плановете си. Отидохме в една църквичка, тя съвсем скромно дарение и ние изпаднахме в ужас. Първо, защото имаше толкова много работа, която трябваше да вършим в Ловеч, в построежа. И аз зарязах цялата работа, защото нуждата ме притискаше. На второ място, защото аз се страхувах, че нямаше да можем да си платим дори самолетните билети с даренията, които получавахме. И в един момент изпаднах в депресия, е силно казано, но в притеснение. И бяхме настанени в една много любезна домакиня, тя беше по-към края на града. И службите, нали, ако е в неделя, другата ще бъде в сряда, другата ще е другата неделя. Тоест имаме няколко дена, в които какво да правим? Нали, аз още по-виновен се чувствам, защото работата напира и кипи в Ловеча. А аз съм отишъл там и не мога нищо да направя. Уж за добро съм отишъл и не мога. И така се спогледахме с Валито и се говорихме и казах, Вали, ако Бог ни помогне, трудът ни е напразен. И решихме, взехме пост и молитва. Нали, тогава беше много тежко състоянието в страната ни, икономическо, и да си в Германия и да постиш беше голяма жертва. Нали? Обаче решихме да застанем в пост и молитва. И понеже беше, казах, тази домакинката в края на града, излизахме в полетата и по цял ден прекарвахме в Божието присъствие. Молехме се, вървяхме, и на третия ден тя вижда домакинката, не е сляпа, казва, какво става, Бог прави ли нещо, говори ли ви нещо? И молим се, вярваме, чакаме, нали? И вечерта телефона звъни. Обаждат се нашите приятели, те са в Германия. Казват, Жоро, те са в Америка, извинявайте. Казват, Жоро, имаме добра новина. Казвам, много се нуждаем от нещо такова. Ами, една българка реши да дари 2500 долара. Вау! Страхотно, слава на Господа! Той вика, чакай, това не е всичко. Един пастор, той реши да даде 20 000 долара. Какво? 20 000? Вау, страхотно! Вече бях готов да затворя телефона. Той каза, чакай, не бързай. Един друг пастор, който малко са така на нож с този другия пастор, което нали, не се случва обикновено, и той искаше да го надмине в даване и реши да даде два пъти повече. 40 000. И ние почти вече бяхме готови. И той е пастор от Германия, който беше официалният домакин, като разбра всички тези чудеса, каза, колко ни достигат да ги платя аз. И накрая си отидохме от дома с пълната сума. Какво? Беше онова, което даде отговор. Дали моите велики проповядвания в Германия, връзките, които имах чрез моите приятели с тамошните му приятели. Между другото, когато излязохме да се молим в полето, Бог толкова много ни съкруши. И той каза, знаеш ли, ти не си тука за парите. Аз имам богатството на целия свят. Аз ти доведох тука, защото исках да имам време с тебе. Аз лесно мога да снабдя нуждата, но ако я снабдя, ти няма да си тука. Аз искам да имам време с тебе.
И аз съм плакал пред Господа. Казах, да, Господи, аз уж правя неща за Тебе, уж строя този храм за Тебе, ама аз забравих да имам такова интимно и близко време с Тебе. И аз се покаявам за това нещо. И тогава Господ отговори по свръхестествен начин. Не е ли прекрасен нашият Бог? Той върши неща, които ние по-човешки не можем да извършим. И всичко, което просто иска е да бъдем в Неговото присъствие. Когато ни каже нещо, ние да го направим така, както Той иска. Авраам, Давид, моите свидетелства. А какво правеше Исус? Исус, Той каза, каквото съм чул от Него, това говоря на света. Те не разбираха, че им говореше за Отца. От себе си нищо не върша, но каквото ме е научил Отец, това говоря. Исус вършеше онова, което виждаше. Имаше ли молитва на Исус, която не беше отговорена? Не. Има ли наши молитви, на които не е отговорено? Много. Нали? И защо е така? Не е ли същият Бог жив Бог? Не е ли Той всесилен Бог? Защо Исус нямаше пропусната молитва, а ни и толкова молитва? Защото Той не се молеше никога на празно. Той виждаше неща, които Отец му казваше и се молеше там, където Отец му казваше. Онова, което Той му говореше и му казваше, Той го вършеше и винаги оцелваше в десятката. И ако ние сме в Неговото присъствие, както, нали, аз давам пример с Исус, но аз ви дадох пример и с Давид. Нали, Давид винаги оцелваше в десятката. Защо? Ми защото слушаше какво Господ му казва и го извършваше. И много често ние сме толкова впечатлени от велики мъже на Бога, които се молят и стават чудеса и знамения. Но това, което не виждаме, е колко часа са прекарали в молитва те зад кулисите. Преди да излезат на сцената да се молят, преди да излезат отпред, за да полагат ръце и да се молят за болни. Ние не знаем колко часове са прекарвали в молитва, в близост с Господ и Господ ги ръководи в това. И славата трябва да бъде на Господ, защото Господ извършва нещата и когато ние го следваме, хората може да не видят Господа, ще виждат нас и ще казват, ей, велик мъж на Бога, велики чудеса. Не, не, не. Просто ако си следвал Господа, Той е извършил велики чудеса. Това е малко като хвалението, нали? Те хвалят Господа и всичко е страхотно и църквата почва да пляска и те си мислят, и колко хубаво пея, колко хубаво свиря. Ама те пляскания не са за вас, те са за Господа, нали? Господ е докоснал някого. И за всички нас се случва, нали? Трябва да бъдем много чувствителни и внимателни, да не задържим славата за Господа за себе си и да бъдем в Неговото присъствие и да му отдаваме слава на Него. Друг случай е дякон Стефан. Ние знаем, нали, когато го убиваха, следващия слайд, ако обичате, когато го убиваха, Стефан, бидейки пълен със Святия Дух, погледна на небето и видя Божията слава, Исус стоящ отдясно на Бога. И рече, ето виждам небесата отворени и човешкият син стоящ отдясно на Бога. Но те, като изкрещяха със силен глас, запушиха си ушите и единодушно се спуснаха върху него. И като го изтласкаха вън от града, хвърляха камъни върху него и свидетелите сложиха дрехите си при нозете на един момък на име Савел. И хвърляха камъни върху Стефана, който призоваваше Христа, казвайки, Господи Исусе, приеми духа ми. И като коленичи извика със силен глас, Господи, не им считай тоя грях.
и като рече това, заспа. Разбирайте, умря. Покясва. Нали? Какво правим, когато виждаме отворено небе, а камъните летят към нас? Когато сме в присъствието на Бога, това е едно малко отклонение, но когато сме в присъствието на Бога и Бог ни говори, тогава, ако сме послушни, чудеса и знамения се случват около нас. Не очаквайте да дойдат хората и да ви потупат по рамото за това. Много често, когато имаме видението на Бог и следваме откровението, което Той ни дава, то е лично откровение и хората не могат да го разпознаят, защото е свръхестествено. И вместо да се радват заедно с тебе, те може да дойдат и да започнат да хвърлят камъни върху тебе. Исус имаше мисия и видение и откровение какво да направи на земята, но своите се дойде, своите му не го приеха. И го разпнаха за това, че искаше да ги благослови. И ако ти имаш видение и водителство от Бога, искаш да благословиш хората, не се очудвай, ако хвърлят камъни върху тебе. Не се очудвай, ако не одобряват твоите добри намерения. Запази сърцето си. Вижте какво се казва за дякон Стефан. Коленичи, извика със силен глас, Господи, не им вменявай тоя грях. И като рече това, заспа. На какво ви прилича неговото изказване? Не е ли малко като на Исус? Отче, прости им, те не знаят какво вършат. Добър пример за нас, нали? Ние много лесно се озлобяваме, много лесно се вкисваме, много лесно се огорчаваме. Защо? Аз искам да направя добро, пък те не ме разбират. Защо не могат да влезат в сърцето ми? Какво лошо съм им направил? Защо така? Не дей задава такива въпроси. Не дей въобще да се опитваш да им се обясняваш. Не, просто благославяйте и не кълнете, казва Божието Слово. Благославяйте те, които ви мразят. Нали? Няма как да им докажеш, ако те не са духовни, няма как да им докажеш, че Бог ти е открил нещо. Няма как да им докажеш Божието небе и славата на Бога. Стефан нямаше как да им покаже видеозапис от това, което виждаше в небесни места. Не, той просто се усмихна, благодари на Бога и се казва, че заспа, което е много... много меко казано за една толкова драматична смърт, убиване с камъне. Нали? Той заспа. Аз не вярвам някой, ако го замерят с камъне, да може да заспи. Нали? Но той заспа, когато го убиваха с камъне. Защо? Защото беше в Божието присъствие. Божието присъствие ти дава този мир. Съкрушен дух. Следващия слайд. В Божието присъствие ние придобиваме съкрушен дух. Исус каза, дойдете при мене. Всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху си и научете се от мене, защото съм кротък и смирен на сърце и ще намерите покой на душите си, защото моето иго е благо и моето бреме е леко. Съкрушен дух. Яков беше един измамник, който измами брат си, за да му вземе първородството, после измами баща си, за да вземе благословението на първородния. След това побягна гузен, не без причина, имаше основания да бяга. И когато бягаше, отиваше при вуйчо се, по пътя спря и се сложи един камък, легна и започна да сънува. И сънува, че отива в небето, слиза, качва се по-късно. Започна да се бори с един ангел, който се оказа, че е самият Бог. И накрая имаше навяхване. Някой беше казал, че
всички презвитери от Новозаветната църква са хора, които по един или друг начин са били съкрушавани в живота си. Когато са се търсили да избират, да издигнат презвитер, са търсили хора, които са имали съкрушаване, минали са през трудно време, време в което като Яков, нали, великите хора накуцват. Някой беше писал в една книга, че великите мъже на Бога, с други думи, има нещо, което ги е съкрушило, за да могат действително да познаят милостта на Бога. Наскоро си говорихме за един човек с моята съпруга, който беше така доста духовно арогантен, ако мога така да кажа, с голямо самочувствие, обаче мина през някакво съкрушение, мина през някаква болка и сега Господ го употребява мощно. Звезди сваля от небето. И аз си казвам, Господи, това ли е пътя, за да можем действително да имаме аромата на Святия ти Дух в живота си? Но той, нали знаете, аромата идва, когато розата се пресира. Аромата идва, когато изкараш съдържанието от това, в което се намира чрез преса. Нали, виното идва, когато направиш преса върху гроздето. И може би точно това е, което изкарва от нас аромата на Святия Дух, когато преминем през трудни моменти, през изпитания, през пресата и тогава от нас не остава нищо, освен Бог, който излиза от нас. Нали? И славата остава за Него. Така беше и с Яков. Нали, той се тръгна като крадец, като измамник, но когато се връщаше, той се кланяше пред брат си. Той му отдаваше почет. Той беше различен човек. Той беше съкрушен. И вече Господ можеше да го употребява. И той стана един от патриарсите на Израел, които Господ употребяваше. Савел, следващия. Савел, преди малко четохме, че беше там, когато убиваха дякон Стефан. Сега обаче той продължи да преследва християните, като ги гонеше по пътя за Дамас. Господ го срещна, той падна и каза, кой си ти, Господи? Савле, Савле, защо ме гониш? Не можеш да риташ срещу ръжена, който е също тебе. И той се поклони на Господ и от Савел стана великият Павел, който по-късно казва, всичко считам за измет. Само Христа да придобие. Защо? Защото беше в присъствието на Бога. Някой беше казал, че между това му изказване и случката по пътя за Дамаск са минали 14 години. В тези 14 години той, престоявайки пред Бога, е ревизирал цялата си теология и вярване в Бога. И Господ го преобразява корено, за да стане най-великият апостол от 12-те и да напише една трета от Новия Завет. Какво може да направи Бог, когато сме в Неговото присъствие? Какво получаваме, когато влезем в Неговото присъствие? Следващия е Петър. Петър видя отворено небе и някакъв съд, като голяма плащеница и чу глас, стани Петре, заколи и яш. А Петър рече, той беше един юдеен, силно религиозен. Никак, Господи, защото никога не съм ял нещо мръсно и нечисто. И Бог му говори, което Бог е очистил, ти за мръсно го не считай. В Петър бушуваше голяма борба. Борба между неговото религиозно минало и между новозаветният апостол на благодата. Кое ще надделее? Как може езичниците да се новораждат? Но Господ употреби точно него, за да отиде в Корнилиевия дом, да свидетелства и целият дом да се опърне. Един езически дом, но той отиде и свидетелства там. В присъствието на Бога. Бог ни съкрушава. Третото нещо, което Бог ни дава, когато сме в Неговото присъствие, Той ни дава мисия. Спомните се Йосиф, в присъствието на Бога имаше сънища, видение
И Бог му даде мисия да избави Израилевият народ. След това Моисей, той беше един, който уби египетския войник, побягна в пустинята, но в Божието присъствие, там където беше горящата капина, тогава Господ му говори, промени тотално неговото отношение и му даде мисия за избавяне на Израел. Какво ли би станало с Израел, ако не беше това преживяване на Моисей в горящата капина? Павел, той получи мисия, когато престояваха и се молиха, и тогава Бог изпрати слово, че трябва да заделят Павел и Сила, за да отидат да проповядват на езичниците. Изоставаме малко. Йосиф, Моисей, Павел. И така Господ го взе и го употреби, за да може той да достигне езичниците. Аз вярвам, че ние сме плод от неговото служене, защото ние сме езичници. Той стигна до Македония. Не знаем къде е точно това. Някой вярва, че е стигнал до Пловдив дори. Но дали до Пловдив е стигнал или до някое друго място, важното е, че ние сме тези, които сме приели благовестието, което той е донесъл тук в Европа. Когато ние трябваше да встъпваме в служение, беше много трудно и драматично време. Още комунистическо време. От самото ми новораждане знаех, че Господ ме призовава един ден да встъпа в служение. Нямах представа защо трябваше да уча в някакво друго заведение, учебно. И за мен беше безпредметно. Бе, как ще уча там? Нали ще служа на Господа? Господ си имаше своя план. И 5 години след като работих в светска работа, дойде момента, в който Господ казва сега. И аз искам да ви насърча и да се моля сега с една кратка молитва, преди да продължа. В живота ти може съвсем скоро да дойде време, в което Бог да ти припомне нещо, което е поставил отдавна в сърцето ти и да ти каже сега. Готов ли си да му откликнеш? Боже, аз се моля за всеки един на това място, който се призовал за специално служение. За тези, които слушат, било то на видео или са тука. Господи, ти имаш специален план за всеки един от нас. И понякога ние го поставяме настрани и забравяме за него. Но аз се моля, когато кажеш сега, всеки един да бъде с отворено сърце да приеме и без да се колебае дали ти можеш да снабдиш, дали ти ще промислиш, дали е достатъчен, дали е достатъчно подготвен. Господи, ти да му помогнеш, да го сръчкаш, да стане и да продължи в онова, за което си го призвал. В името на Исус се моля. Господ ми говори, че сега е момента. И аз казах на Вали, време е да почваме да служим. Тя вика, на теб Бог ти е говорил, на мен Бог не ми е говорил. А сега ли? И трябваше една година да се молим. Аз и дадох отсрочка една година. Но след една година нищо не се случваше. И тогава Бог и говори с вокален глас. Ще бъдете благословени от двама мисионери, тогава ще встъпите в служение. И не се мина много време, бяхме поканени на събиране. Двама чужденци действително започнаха да освобождават слово, което тотално промени живота ни. И тогава Господ отвори врати и всичко се дойде на място. Съвсем кратко го разказвам това, защото то е преживяване, което е било силно за нас и сега не се нуждаем
Не се нуждаете да слушате в детайли или някой сте го чували, може би, няколко пъти. Но онова, което искам да подчертая е, че когато сме в Божието присъствие, Бог не само ни дава видение, откровение, не само съкрушава духа ни, но Той ни дава и мисия. Няма човек, който да е новороден и Бог да няма мисия в живота му. Нали? Няма предмет, който човек да е създал и той да е без предназначение. Тези очила са с предназначение. Те са, за да може да виждам по-добре с тях. Нали? Този стол е с предназначение. Той не може да замести предназначението на очилата. Нали? Той има мисия, като се уморя, да седна на него. Мисията на очилата ми е са да мога да гледам по-добре. И ако ние като хора правим неща, които имат мисия, имат предназначение, колко повече Бог, който е толкова велик и премъдър, е създал всеки един. И като казвам създал, това не е само, че се е родил, но и цялата му предистория до този момент, в който Господ го призовава да встъпи в мисията, е аранжиран, оркестриран от Бог, за да може да изпълни мисията си в неговия живот. И какво ще направим ние с Божия призив в живота си? Ще ритнем ли канчето? Нали? Ще затрием ли това, което Господ е създал? А Той ни е създал със свободна воля. Няма да ти постави треножника на врата, за да те накара да вършиш волята му. Той те призовава, той те подсеща чрез Святия Дух. Той отново ти говори. Но ако ти постоянно бягаш и не искаш да се покориш, Господ ще те остави. Ще се разминеш с най-прекрасното нещо, което Бог има за живота ти. Затова апелирам, бъдете отворени, за да може Господ да ви говори. Четвъртото нещо е отговор на просби. Когато сме в Божието присъствие, Бог отговаря на молитвите ни. Спомняте се случая с Ана, майката на Самуил. Тя беше паднала в Божия храм, нямаше деца. Молеше се, Господи, благослови ми. Даже се молеше без думи, но в неговото присъствие на Бога, Бог ѝ даде отговор. Свещеника каза, до година по това време ще имаш дете. И тя имаше вече дете, тя го обеща на Бога и той стана един велик пророк на Бога. Ранната църква, когато се помоли за Петър и се спомняте, че тогава Господ отговори, Петър дойде, те не можеха да повярват, че Петър наистина Господ го е освободил. Мога да продължа списъка, има много други неща, но няма да продължавам, защото часовника за обратно броение подмина вече. И затова ще бъда жалостив и милостив към вас като Бог. На пето място Бог дава Святия Дух и сила. Ранната църква, спомняте се, Исус се възнасяше в небето и каза на 500 човека, които бяха свидетели по това време, отидете в горницата и чакайте, докато дойде Святия Дух. Святия Дух, какво е това? Нали? Ние не сме го виждали, не сме го помирисвали. 5-10 дни чакат, не знаят какво трябва да... И тогава се излива Святия Дух. И този Святи Дух дойде с невероятна сила. И някои хора купнеят да бъдат, като виждат, че има изпълнени със Святия Дух. Някои говорят на езици, други са пламени в служение, искат да бъдат като тях. Но това няма как да се случи с имитация или с подражаване, или с някаква роля, която да изпълняваме. Това може да го направи единствено и само Святия Дух. Няма кой да го изработи за тебе, не можеш да си го купиш, не можеш да направиш нещо друго, освен
да стоиш и да чакаш Господ да ти изпълни със Святия си Дух. И когато Господ ги изпълни със Святия си Дух, останалите ги смятаха за ненормални. Какви са тия пияни ли са, какво им има, защо така, какви са тия езици, дето говорят, нали? И те ги счетоха за аутсайдери. Ама те не знаеха, че те са аутсайдери. Нали? Когато си в Божието присъствие, вие сте мнозинство. Нали? Малцинството са онези, които са извън Бога. И затова в Божието присъствие ние получаваме тази сила, Святия Дух. Исус, когато беше в Гецимания, той агонизираше. Беше готов, ако е възможно, каза той, нека ми отмине тази чаша. Но слава на Бога, че не спря до там. Но каза, не моята воля, но твоята воля да бъде отче. И там той беше посетен от Святия Дух и получи сила да може да отиде до кръста. И ако ние искаме да можем да преминаваме през нашите препятствия, нашите трудности, да, хубаво е да четеме книги, да, хубаво е да слушаме свидетелства, да бъдем край брати и сестри силни във вярата, но най-голяма сила ще получим, когато пребъдваме в Святия Дух. Когато сме в Неговото присъствие, силата на Святият Му Дух може да те направи като ранните християни, готови да умрат на арената, разкъсвани от зверовете, разпъвани на кръстове, защото Бог беше с тях и те не считаха нищо толкова силно, както тях. Моисей, ранните ученици, всички, които бяха в присъствието на Бога. Моисей беше тежкоязичник. Как ще отида Господи? Аз не мога да говоря. Бог го освободи. И когато сме в Божието присъствие, следващото нещо е да получим радост и веселие. Давид казва, в твоето присъствие има пълнота от радост, 16-ти псалом. Отдясно на тебе всякога веселие. И последното нещо е, с което завършвам, в Божието присъствие ние се изпълваме с любов. Божията любов, Римляни 5:5, е изляна в сърцата ни, чрез даденият нам Святи Дух. Плода на Духа е любов. Откъде идва този плод? Когато сме вкоренени в Бога. Когато сме в Божието присъствие. Тази сутрин се надявам да не запомните всички тези неща, които ви казах. Да запомните поне едно нещо. Че всяко нещо, от което се нуждаем, можем да получим в присъствието на Бога. И Той казва, ако ми поискате риба, няма да ви дам змия, или ако поискате хляб, няма да ви дам камък. Той е добър Бог. И казва, ако вие, които сте добри, знаете да давате добри неща на децата си, колко повече аз ще ви дам добри неща. Имаш ли нещо, от което, за което толкова силно се молил? Нека се изправим, ако обичате. Припомня си онова, за което толкова силно се молиш. Сега искам да го предадем в ръцете на Бога. Защо да го предадем? Защото Бог ще го притегли най-добре. Дали то е добро или лошо за нас. Може да е необходимо да се откажеш от това, което толкова силно искаш. Може да се нуждаеш да се покориш на Бога, ако Той има нещо по-различно за тебе. Но Той единствен може най-добре да снабди твоята потребност. В теб има дефицит, нужда за нещо, за което молиш Бог да изпълни. Довери се на Бога, че Той знае как да го направи по най-съвършеният начин. Небесен Татко, аз се моля заедно с моите братя, сестри,
сега ти чрез Святият си Дух да ги въведеш в Твоето присъствие. Знаем, че там няма скръб, няма болести. В Твоето присъствие няма сълзи, Господи, няма пот. В Твоето присъствие има всякакви отговори на всички наши потребности. И аз се моля Ти да ни говориш и Ти да изпълниш добрите си намерения за живота ни. Благославяме името Ти, Боже. Ние сме благодарни и сме готови във всяка ситуация да Ти отдаваме благодарност и хвала. Нека бъде благословено името Ти сега и завинаги. Амин. Халелуя, нека да го хвалиме сега.